На дрифта сме, брат. Тата кола, ама за съм да направим сега. По-фуристо обясня как си направи колата. Не щеше да е... На дрифта сме, брат. Его дрифта. Телескоп си я взел, маме, злате. Ти влогиш ли, брат? Да, влогвам, брат. Това почва качим в моят канал. Да. Но между другото, айде да почваме да качваме. Айде. Еми, ела снимай, аз Еми, ето, аз снимам как... всеки ден, брат. Бате, ето, Боби яде, снимам го как яде, да, брат. да влогим после. Добре, А брат. трябва ти да го Батинг. обработиш. Кажи го пак, брат. Чочо е с най-бавната кола и е най-бърз на трасето. Ооо, чочи! Бобсен Бенг, зват. Бобсен Бенг. Бобка зад линията, моля. Бобка. Боби, бате, ще те блъснат пред линията. Как да го спара? Да, имаш нещо. Минаме се. Брат, аз във вас масата. Това тройката не слушам какво тропа, брат, там пробвам да не съм сгънат на живо. Не пипай линията, бате. Как да чуеш, че пластмаса тропат в колената да пушват ушите, брат? Дръпни си седалката, брат. Чай, че докато зумнем, бате. Я, дай го. Ти тук не... Да. Нямаше контакт, бате, просто пресо въртя. Какво става? Кажи какво става? Чоко дрифт. Вземи, че има доста... не мога фокусира, брат. Гадния. Питай ме с ти наркотици кога ще спра, брат. Питай ме, брат. Питай ме. Мокви. Мастик! При години сме слезнали оттам, бате, слизай. Знам, че ходиш на батути, брат. Как разбра, бате, че хора батути? Скажеш коментатор. Него Боби, брат. Йоси, кого интересува? Кирило, как се казва коментатора? Те знаеш какво правиха преди? Крадеха карти, брат. Какво да правиш? Кай че не важен, кай че не важен. Сам с 5 путки, само да им покажа. Жегите ви бръмчат, лесно ще го докажа. Ей, йо, бате, то пак иска да тереса, бе, какво става, бе? Ученце с коремче, слушай ме. Ей, го е, бате, това е колата, бате. Какво си говорим, вече, бате? Вау. Филват. Гледай, момчето, бате, турил вентилаторите вече. Бате, само ми кажи коя дрифтачка, бате, го има това в БГК, ми, бате. Упс. Кажи пич. Amazing. Хай ми кой нема паре, бате. Them Lidls, бате. Те си, бате, we ain't making it out the hood, бате. Не ли си? Should be. Бата ни ще останем тук за винаги. Бихеро Уигла. Момчето ми, бате, го буйди са вече. Но как ми го връща по цветко, брат. Ями. Айде това, бате. Тази седалка, бате. Не му познаеш откъде, бате. Стига, ще снимаш, брат, ще умре. Тръгнали. Днешната задача е... тази седалка. Не. Слагаме Спарко, Бимарко. Има хомологация. Ще караме на Серес легално в стрит курса. Бате. Добре, че имаш филтър, бате. Той гледай сега как ще ги филтрира. Като го немах ми беше по-лесно да прекапака. That's very biatch of you, бате. Мога да поизтекам малко. Да.
Това не е киселина. Всичко бело, брат. Не се спра. В индустрията викаме тъчъп пейнт, брат. Трябва тъчъп, те са малко така. Нека друго има. Тук има два пръста, брат. Така няма да виждам. Кой гледа, брат? Ето ще ги монтирам да AC, брат. Ще я мислих е тук долу. It's fun, по принцип. Ма мен махна парното, за да тури ново, брат. Ще фигура да, и тук го мислих, но ще се въртат навсекъде. Ти много DC, брат. Кое? Уау! Момчето ми е на дрифта, брат. Прави малко дрифт, брат. Благодаря. Дръж влога. Капачката. Вот, аре Петио! Айде пепка. Айде пепки. Седи, че е финал. Стоп да кеп, бате. Стоп кепинг, бате. My honest, бате. My honest. Изтварали горива, бате. Бате, си от Трансилвания, бате, не мога да пратя ни кабели, брат. Айде, Пепи! Ето всичко е крадено. Стига, брат. Не, си виж кога дърпаш ръща, брат. Да го на ново. Пусни отпред за левия крак, бате. Затова го служи на лърка, бате. И to do the job. Ето, бате. Да йога на ново. The ops, бате, гана. Йога на ново. Пик компакт момент, бате. Вашим предни години. Шеф Лоерен, бате, къде си писим. Бе, този апарат няма фокус и това е, бате. Са или ще гръне, бате, или ще... Уоу! Тя е на втора. Тя е същата, брат. Няма никаква разлика. Anyway. Шеф Лоерен, бате. Тук, бате, джантите са на филер. Готови за боя. Ако ги искате боядисани, 6 лева. 200 лева отгоре. Окей, брат, извинявай. Елате в моята кръчма. Ако искате чини и вили, 100 лева отгоре. Oh no! Ми си кликнах, брат. Окей, чай, аз съм нов в тази сфера. О, вау! Его шефЪрн, бате. Лоджи. Шо ви се... Малко се е крукнал липа, бате. Бате, лайк... Части от Джапан, бате. Бате, защо изведи бронята, бро? ШефЪрн, ево, тук изглежда шампионски настроена. И трябва да закача бронята, да. Его шефЪрн. Шеф Лоерен. Ба, тук ли ще ги боисваш? Не, няма да бъдеш асфалта, бе. Добре, няма да... Купи Black Magic, брат. За стъпш дрифт. Никога, брат. Бате, отдавна не съм виждал изсипана биячка, брат. И си ми дай парите за джантите, брат. И гумите. Е, тук е набиена. Проби и тази кочина. This is pain, брат. Дай. Как ще продам за 3000 лева? Леле, то проби клад. Бат, леко че ме наръгаш, бе. Мале. Абе, изведи го нави направо, бе, бате. Holy shit, бате. Си useless, бе. Аз за статик барбекю, бате. Що не стикери, потесно от гаджето ти, бе. Че работи в авторизиран сервис. Сега ще кажа, ние там не ползваме рапитки, бе. Не ползваме рапитки. Научат да са.
Oh wow, why would you do this, what? Oh, so drift, бате. Леле, тъй като истинските дрифтери служи отгоре на тавана. Тук сме в Драгалевци. Ай, карай, бе, бате. Свалям крика на спонсорите. Looking good, как е Марти? Вау, аз съм готов да карам поне един про-ивент с този лип. И трябва да се ореже малко. Е тук. Па ние го заседнаваме, стига толкова. Дрифтачката не го заслужава. Естествено, че го заслужава. Естествено. Първо има някакъв проблем, бата, само тя си знае. Второ, бата, чупи дифтол. Шлюп. Ей, ти си ви първия, бата. Па и жени по лърка, бата. Е, това защото не го караш, бата. Не го карам, брат. Това тройката не слушам какво тропа, брат, там пробвам да не съм сгънат на живо. Няма достатъчно ивенти в България. Не, рилко и бата. Чужи, брат. Опри си колата да караме. И си вземи това. Кай нещо за епизода с теб дрифт, бата. Да, брат, знаеш. Един лек апдейт, брат, на дрифтачката. Бехме на 2 дрифт евента, на со-дрифта. Да, сериозно този път. Пусни на ново. Какво да кажа? Аз се помня за какво ми беше последния клип. Карахме на Сапарева. Гори! Тогава минаха 6 месеца сигурно, или една година. Тук що Пепи спечели там 4-ти кръг на румънския див шампионат. Ево за коровете, брат. И тогава, когато ми щупи див, смених го. Взех на една седалката, сложих я. Това да настроя, че малко е било назад. Също така си купих от Микинка, като на Ники, не дам предния лип. Знаеш колко пари е там, ама просто ме кефи как е по-японски стил така, братле, се и вдъхновено с моя приятел Илан една агресивна лента. Акцент. Като на Hellcat, бата се. Акцент. И така, стегаме колите, бата, защото сигурно братленка след третия кръг на содрифт в... Actually good event в България, бата. Да, най-вероятно преди или след, най-вероятно след октомври месец, след третия кръг на содрифта, ще си направим една каранка там, 2 каранки за една година, добре. И така, брат, ще се видим тогава. Тук там правим някакви неща, че поснимаме се, след леко да задвижиме каналчето, бата. Искам да тръгна в някаква по-така професионална посока, ако ме разбираш. I'm hard, бата, show me. И така, тя имам да слова вентилатор, защото брат много жега става. Ние ако караме октомври месец не е сигурно, че ще жега. Чуваме. И се надявам Мартин да си даде някакви гуми, брат. Его биячо. Али си взех такова регенерати от Кристиан, дето ще ги продавам на това на Христо, бата. Whatever, така че се видим. Но тогава мисля да почва с някакви шортс, някакви апдейти, ще измисля нещо. Тя не мисля да по седмицата малко да задвижа нещата. Трябва да взема окачване и фланци за джантите, фурил е там да слова. Oh shit, бата, he cooking, шеф Уайрен. He really cooking, бата, кой няма пара? Лицата още не са готови, имат малко така... Никога няма са готови, бата. That's crunchy, бата. Like it, That's crunchy. Снимай, бе. И така. Тия дни, че го правим това. Те са, бата. Тук, бата, има какво се прави. Купим някаква... Big things coming, бата. Бата, ще купим някаква... Бата, какво правят ютубърите? Купуват някаква мейнстрим. Бата, ще вкараме един чест сорти поем. Не бе, не вкарвай често ти рапуе, бата, има един вече, бе. Приятел продава за 65 000. Аре.